Добър ден! Добро утро или там, кой когато е станал. Така, представям ви доктор Данаил Атанасов, главен асистент катедра хореография в Югозападния университет на Крески. Ще разискваме днес съкратения вариант на докторантурата му "Танцовата култура в разложката котловина". Какво беше? Това е. Да. Очаквам да се получи и дискусия. Ако имате въпроси, не се притеснявайте да питате. Ще ви подаваме микрофона и пожелавам ви приятно изкарване. След това, 12 часа, ви чакаме горе на Мегдана, за да разучим хорото, преподадено от доктор Атанасов. Приятно гледане. Благодаря за доброто представяне. Добър ден или добро утро. Здравейте! За мен е огромна радост, че днес доктор Атанасов е сред нас. Ако ми позволи да говоря на ти. Задължително. Тъй като сме приятели от много, много време. И първият ми въпрос е: какво те подтикна да напишеш този труд? Какви бяха стимулите да го направиш? Не само защото си може би от този край. Това не е така. Нямам нищо общо с Разлог. Преди много години, разказвам ви една история, която е лично моя, като студент в Югозападния университет, бях привлечен от доцент Георги Гаров да отида на надпяването на мъжките групи в града. Това е един фестивал, който днес вече не съществува. Там видях половината югозападна България в читалището в Разлог, как пеят, след това как се веселят. След това всички възрастни мъже, водачи на групи, идваха при Георги, питаха го за текстовете на песните, така добре ли е, как е, защо е така. И аз като втори курс студент си викам: Боже, дали на мен ще ми се случи някога това? И си мечтаех нещо да зависи от мен. След време започнах да посещавам региона, благодарение на моите преподаватели, и така стана, че трябваше да заместя доцент Гаров в читалището в Разлог. Преди това започнах работа в Добърско като хореограф, пак благодарение на тях. И така моят живот се свърза с тази котловина. Никога не съм я гледал по начина, по който я разглеждам в книгата, защото съм работил на определени места само. Когато започнах да се интересувам по-дълбоко и трябваше да запиша докторантура, за да продължа пътя, насоките бяха следните: от Предел до Юндула. Това население не е изследвано. Когато се правят експедициите 70-те, 80-те години на учените от БАН, се изследва предимно песената култура, обредността. За танцовата култура по това време има проучвания, те са проследени, но не са много. А за българите мюсюлмани, помашкото население, почти нямаше сведения. И то умишлено по времето на социализма. Нали? Така, и всъщност това е една от идеите да се направи така, един цялостен прочит на съвременната танцова традиция. Да се извадат всички възможни материали от миналото, които са документирани, макар че днес не съществуват и не можем да ги видим в естествена среда, и да покажем днес докъде е стигнала тази традиция танцова. Това беше мотивацията ми преди 4 години. Това е много голямо пространство с много население, смесено. Аз не мога да кажа, че тук информацията е пълна, защото няма как. И след издаването на книгата отново хванахме определени образци, които не съм проследил, просто не се е случило. Така че смятам, че
проучването, регионалното проучване на много места, не само там, в цяла България е необходимост и трябва да се случва през определен период от време, за да имат хората информация. А към кого е насочена точно тази книга? Има ли целева група, която да я използва? Сега, текста не е замислен да бъде книга. Текстът е научен. Той трябваше да покаже етнодемографските процеси. Всъщност, за да говориш за едно население, трябва да кажеш откъде то идва и какви са неговите специфики. В първа глава определяме като главата за местното население, защото тя е чисто краеведска. Има много информация за хората. Втората глава е ориентирана за танцовата терминология по принципи за етнохореолозите и за специалистите по танци. А третата е тази, която смятам, че по принцип на хората ще им бъде най-интересна. Това е главата, в която се разглеждат по-голямата част от традиционните празници, останали до днес, свързани с хорото. Разложката котловина, хорото е нещо свещено. Там хората танцуват заедно и предимно танцуват хора. Няма по 2, по 3, по 15 хора на едно място. Има хоро. Когато един заведе хорото, всички стават част от него. Или по-голямата част от развитието на хорото е в този старинен модел. Ние така го наричаме. Старинен модел на развитие на хорото. Тоест, ако има водач, никой не си позволява да прави още 15 хора около него. Което лично мен много ме радва, защото това е едно наследство оставено. Хората го правят, не си обясняват защо го правят така и не е нужно. В този труд правиш задълбочена характеристика на хората при българите мюсюлмани в източната част, българите християни в западната част и ромското население. Би ли могъл да ни разкажеш за най-интересните от тях, тези, които са те впечатлили най-много? Добре. Мене всичко ме впечатлява по принцип. Дори днес и снощи, като наблюдавах по-натам в Амос, нали така се произнася. Човек може да седне, да гледа и да си прави изводите каква е съвременната традиционна танцова култура на клубовете за хора. Защото клубовете за хора в България са вече традиция навсякъде и ще стават все по-голяма така. Да се върнем на хората от Разлог. Позволих си да разделя котловината на две, защото разбрах, че предимно в едната част живеят българи християни и вече на места помашко население, а в другата част предимно в северо-западните Родопи са населените места, които са с помашко предимно. Трябваше да има задължително характеристика на хората, защото имат определени специфики, но тези специфики са откриваеми за етнохореолозите и хората, които се занимават с танци. На обикновените хора, когато се каже турския марш хорото и играеме Малишевско хоро, за тях няма разлика. Но за нас, хората, които се занимават в дълбочина с тези образци, има съществени разлики по отношение на музиката и по отношение на танцуването. Удивен съм от високите села Черешово, Орцево, Конарско, Бунцево. Там попаднах на Байрам. Всъщност в моя детски танцов състав в Разлог имам едно момиче, което се казва Емка. Емка, цял живот така я наричам. Аз не знаех, че тя е българ-мюсюлманка. Мисля, тя не е, но и проистича от такъв род. И аз, преди да пусна децата ваканции, ги питам къде ще ходите и тя, как бе, господин? Ето, я че върва в Черешово. А пък ние за Черешово само сме чували и там трудно се стига по принцип с кола, а пък да стигнеш до хората още по-трудно. И това се случва в пандемията. Аз разбирам, че имам човек, който може да ми бъде връзка. И се обаждам и тя казва, елате, господине, на Байрам. Тръгвам, спирам в Черешово и тя казва, не слизайте от колата. Изчакайте малко. И ми затваря телефона. След това ми звъни след 3 минути и казва, сега вече може да слезнете.
Срещу мене стоят 10 човека на една скара и ме гледат подозрително. А скараджията е нейният чичо. Тя не си позволи да ме пусне в селото, без да предупреди, че господина е дошъл. След това на мен ми се отвориха всички врати. Аз наблюдавах празника, наблюдавах хората, гледах как играят само единствено младежи. В продължение на часове. От 8 до 1 през нощта. Само хоро. И си дадох сметка, че тези деца развиват хорото по старинния модел. Правеха върхове, правеха опашки, варираха хорото. Правеха аварации, което означава основния модел, който си е, да речем, 4 такта. Те го надграждаха постоянно, особено на опашката. Там не се хваща всеки. Това много ме впечатли. Защото по принцип българите християни в големите градове, децата не се държат така. Нали, това е съществена разлика. Плюс това, в тези населени места, високо горе, в планините, няма читалище, няма хореографи, няма господина по танци, няма такова нещо. А те всичките играят. И то много добре. И едно и също нещо. Не се различават. Различават се само когато почнат да импровизират, естествено. Но има хоро. Няма 20 хора на площада. И хората са заедно, което всъщност е най-важното нещо, което трябва хорото да прави. Да обединява. Но не да ги обединява като място, което да се съберат, да се видят, а да бъдат хванати заедно. Помашкото население, бих казал, че носи нашите стари традиции, понеже те са капсулирали в нашата държава и са етнос. И това е много нормално за тях. Когато има специфично отношение към тебе от страна на държавата или от другото население, което е преобладаващото, обикновено хората се капсулират и запазват много голяма част от традиционната, старата традиция. Така се случва с българите, които живеят в Бесарабието. Там се говори на много хубав, чист български език, благодарение на това, че те са капсулирани културата си. В частта, в която се намира Разлог, Банско, и високите села по южните склонове на Рила планина, пък образците, обикновено, които аз наблюдавах през годините, са свързани с село Добърско, с Бачево. Когато слизаш надолу, тези хора изчезват, защото са близо до града, защото са близо до съвременната традиция, до съвременния градски модел на живот. Когато се качваш нагоре, по високите части, можеш да чуеш и да видиш неща, които отдавна са изчезнали. И нашата работа като хореографи и като хора, които се занимават с тази култура, е да се опитаме да разбереме старата традиция и да вдъхнем нов живот чрез децата и чрез вас. Моята работа като хореограф в Разлог е това. Да науча всички малки дечица на тяхните хора, които те не знаят. Това съм правил 16 години в Добърско. В книгата, поне доколкото си спомням, са над 22 танцови образеца. И има ли такива сред тях, които досега никога не са описвани и за първи път могат да се видят в книгата? Петруно пиле шарено, дечити ягне галено. Сега, това е една песен, която се среща в Добърско и това е хоро, което те наричат Петруно пиле. В Гоце Делчевско се нарича Патруна Васи. Среща се на много места, не е описвано във варианта, в който го имам аз. Играе се на песен от момичетата обикновено след като свърши полския труд. Това са моите сведения от старите жени, които бяха в Добърско. Набора е 28, 30 набор, 32. Те, за съжаление, отдавна починаха.
хората, които са свързани с циганската махала в Разлог, нито едно от тях не е документирано. Говоря за научните среди, смисъл записано, описвано или направено на раз, на два, на три, на и. Хората, които са по северо-западните склона на Родопите също. Сега Свекърва Мара Карала е едно хоро, което днеска, като се каже, никой не го знае, обаче всъщност става въпрос за Разложкото. А вие много добре смятам, че знаете какво означава Разложкото, нали? И Староалбанско, да. Всъщност Разложкото, историята на Разложкото хоро днес, което вие виждате да играят и разложени, и въобще в цяла България, защото то е показано по клубовете и по семинарите, е много интересна. Ще отделя една минутка. Пред 1992 година доцент Гаров отива в Добърско и се среща с онези жени, за които аз говоря, че са 28 нагор. И вижда това хоро. В Разлог по това време рядко се среща да се играе. Той го вкарва в читалището и го прави. Защо? Защото Добърско е селище, първо с много стара култура, носител е на такава. Жените го играят на песен. Те му казват Свекърва Мара Карала, защото там няма музика. Ако не си го изпеят, не могат да го изиграят. Вкарва го в Разлог и го казва Разложкото. Защо обаче? Защото той пък има сведения от разложените, които живеят в града и от по-старото възрастно поколение, че на времето се е играло такова хоро на 10 такта, което днес нали, е загубило смисъла и значението си и не се играе. И прави така, че да го популяризира. Днес в Разлог всички знаят Разложкото на 10 такта как се играе. Не само тук. Ширто, правото и така. Засягаш и доста от празниците и обичаите в този район. Аз съм засегнал една много малка част, но умишлено ще обясня защо. Променили ли се с времето? Какво казват хората, с които се срещна и с които говори? Как те си спомнят празнуването на тези празници, когато са били деца и сега? Има ли някаква промяна? Определено има промяна. Всъщност нашата традиционна култура, тя се променя постоянно, всеки ден. И това е абсолютно нормално. Не можете да спрете гората да се разлиства. Засегнал съм една много малка част от празниците в Разлог, защото първо те са много, в цяла България се празнуват страшно много празници. Но тези, които са свързани с старинната традиционна култура и днеска хората им обръщат внимание, са много важни. И тяхната трансформация е много важна и причините за това също са важни. Направил съм си труда в 3 глава точно това да се опитам да обясня. Защо в Разлог Бабин ден и Сурва са най-почитаните празници? Защо в Добърско Водици е най-почитания празник и е празник на селото? Защо в Бачево Великден, конския Великден се казва Тодоров ден, нали, се празнува така? Защо в Елешница Великден правят, обличат си кожите, има карнавално шествие? Защо? Защото 70-те и 80-те години телевизията започва да прави такива регионални проучвания и да прави филми за определени празници. Такъв е и филма за Бабин ден от 1981 година, такъв е и първия сниман за Сурва 50 и не знам къде беше сега, 7-9. Всъщност, всеки един интерес от страна на изследователите, от страна на институциите в България към определен празник, кара местното население да се интересува повече. И в времето, в което ние живееме, защото тези празници по принцип на вас вече не ви вършат никаква работа, нали, те са някаква остатъчна традиция, но вярвате, че ако не направите нещо, утре няма да може да ядете. Защото вие си взимате заплатите, имате си магазини и си пазарувате. Никой не се прехранва по начина, по който са го правили нашите баби и дядовци или по-старите от тях.
Така че днес тези празници съществуват благодарение на интереса на изследователите, благодарение на хората, които са ги помнили и са вменили на следващото поколение, че това е нещо важно. И тук е малко сблъсъка на поколенията, че едните живеят в патриархално-селския бит, а другите живеят в съвременната култура от градски тип, или така наречената западноевропейска, която ние следваме в продължение на много години вече. Тези две неща трудно могат да бъдат заедно събрани. Обаче, в крайна сметка, бабин ден си има в Разлог. Дори и днес. Не се полива на бабата, както го правят в миналото, и почитта не е там, в къщата на бабата, която е израждала децата. Но разложените отиват в болницата при главния лекар, което е супер страхотно. Пак уважение. Така, Сурва, във вида, в който днеска може да се наблюдава това карнавално шествие от всички махали, събирането им на площада и това протичане на целия празник в миналото, не е било така. И по разкази на информаторите, които съм записвал, общо взето се е случвало по махалите. Не е централно на града. Това, което се случва вече на площадите, е по-съвременният вариант на протичане на празника и обединяването на хората. Много интересно нещо, което ми разказаха възрастни хора от Разлог, е, че преди появата на фабриките и заводите, КЦК и там другите за хартия и така нататък, хората по принцип, по махалите се познават всичките. Но в по-далечните части на града не се знаят. Те и затова на времето са прали като... Били са се, щом се срещнат махалите, става бой. Тук има местно население, от Дъгата Мала, от Вароше. Това са две от махалите, които по принцип много не се харесват. Нали така, Виленце? Дъгата Мала си Дъга Мала, Така. Губа си мисълта, с като ме погледнеш. Говорихме за празниците. Така, бабин ден, Сурова, са документирани многократно. Освен това, има един човек, Манов, който е бил председател, ако не се лъжа, на читалището, който е основният двигател по това време и популяризира тези два празника. В Водици, в Добърско, е запазено благодарение на Костадин Динчев, който е филолог и отива и казва на цяла България, че има едни водични песни, които днес са запазени и трябва да бъдат заснети. И правят филм за Водици. От втори пример за празник, който е минал по пътя на бабин ден. И общо взето, аз съм разгледал тези така по-мащабните, като Гергьов ден в Добренище и в Якоруда, като бабин ден в Разлог и Сурва, Водици в село Добърско. Да не пропусна нещо, защото не съм ти чел книгата отдавна. И всъщност интересното не е това, което ви казах за това как са запазени празниците, въпреки че на мен и това ми е интересно. А е интересно това, че хората използват хорото. И всъщност без хорото не минават. Ако в миналото хорото има обслужваща функция на обрета, днес е обратното. Днес хорото преобладава по принцип. И мегданското веселие, естествено. Танцовото шествие в тази котовина е нещо много характерно за хората. Вчера, на вашия празник, те бяха отпред. Ту в редички, ту на хоро, но винаги напред. И така всички махали се движат, отивайки към площада. И това не е само за Разлог. Това се случва и в Якоруда, случва се и в Добренище. Въобще, когато е празник, танцовото шествие с танц е нещо абсолютно нормално за разложените или въобще за населението на тази котовина. Танцуването на хоро е нещо свещено. Наскоро си мислех за бабин ден и за това какъв е смисъл и значението на празника. И как всъщност бабин ден се оказва първият празник, т.е. първият обред на детето, един от първите обреди на детето, пред общността и последният такъв за старата майка, т.е. за свекървата.
Защото човека на живота от неговото раждане до неговата смърт е изпълнен с обредност, всякаква, различна. Разложенина го показва на общността чрез танца. И старата жена изпълнява тази роля и това е чест за нея. Да си задене внучето на площада. Това е нещо, което и днес в Разлог се случва и хората много държат на него. Баба Лилка Сланчева почина. Тя разказваше с много неприятни чувства, как има толкова много внучета, а пък нито едно не е заденало. Защото нейните деца не са радетели на традиционната култура и живеят по друг начин, по друг модел. И за тях не е важно, примерно. Тя беше много огорчена от факта, че тя ще задене кукла на бабин ден. И така си и почина тази женичка с тази мък в сърцето. Празници, празници, празници. Докато четях си мислех, има ли такива празници, които различните общности, различните етноси в котловината да празнуват заедно? Дали са успели да се смесят до толкова? Мога ли само да кажа? Не става въпрос за смесване. Защо? Защото Гергьов ден е много архаичен празник. Обред. Българите християни, българите мюсюлмани, всичките празнуват Гергьов ден. Топенето на китките и пръстените или там, както се нарича в региона, в който се намираме. Не става въпрос за религия тук. Това е преди религията. Аз, когато обикалях населените места и тези, които са с различна религиозна култура, разбрах, че Гергьов ден за всички е много важен. Оказва се, че помашкото население е запазило пак благодарение на това, че те са малко така по-встрани от развиващата се съвременна традиция на българите християни, са запазили доста неща като информация и като песни. Миналата година, малко се отклонявам, в Брезница записах, което е Гоце Делчевско, 3-часов материал. Топеха се китките, вадат се, бабите почват да пеят и всички, които са си сложили китки вътре, на всяка една сиричка се гадаеше какво ще се падне. Какво означава тази песен, в кой куплет от песента ти е извадена твоята китка и така. В Разлог, за съжаление, днес това не се наблюдава. Помни се, знае се, но не се прави. Или ако се прави в много такъв разводнен вариант, само просто за да го има. Докато при помашкото население все още е дълбоко вкоренен Гергьов ден. Та всъщност Гергьов ден е един от обичаите, които и при двата типа население се чества и няма почти никаква разлика. И едните слагат китки, и другите слагат китки. Едните ги слагат под трендафил, другите ги слагат на тавана на лунна светлина, да е лъч да минава през това, да пренощуват и на другата сутрин ги изваждат и ги пеят и така. Така че има такива празници, Гергьов ден е типичен. От твоите многобройни срещи, които със сигурност си провел, за да събереш информация, кои бяха хората, които те впечатлиха най-много? Информацията в книгата е събирана в продължение. Моята е повече от 16 години. За да мога да си позволя да говоря за това население, аз съм работил дълги години с много и най-различни хора. Плюс това имам материали, които са ми давани от моите преподаватели, а те са били... Това става въпрос за 90-те години. Нали, още назад във времето, с едни други хора, които аз не съм се срещал. Но съм получил така обща представа. Информацията не се събира за една или за 2 години.
За да можеш да си позволиш да говориш в дълбочина за дадено население, трябва да ядеш, да пиеш и да спиш с него. В буквалния и в преносния смисъл. Трябва да им посетиш къщите, душите, да те приемат. Не знам дали са ме приели, но при всички случаи не са ме отблъснали. Хората, които ме впечатлиха много, са хората, с които най-дълго време съм работил. Това са старите жени от Добърско. Като се каже Добърско, се има в предвид почти всички християнски селища, защото те почти нямат разлика. Не е нужно да обиколиш 40 села, за да разбереш дали това хоро се играе така. А е нужно да обиколиш тези, в които има запазени такива образци, защото населението е почти едно и също. И когато тръгнах да правя теренните проучвания 2021, моят научен ръководител, професор Николай Цветков, ми каза: не е нужно да обиколиш всички населени места и всички градове в тази готовина. Избери си такива, които да ти бъдат опорни точки и оттам ще си извадиш изборите за танцовата традиция. Нали? Добре, само че аз направих обратното. И на много места нищо не можах да видя. Но пък по този начин разбрах къде със сигурност може да намериш информация. По отношение на помашкото население, не мога да кажа, че съм обиколил всичките селища, защото те са на много трудни места, но да речеме 60-70% от селата и махалите съм минал през тях. И съм се срещал с хора. Хора, които са ме впечатлили, са Алил и Юсуф Бикови, там ги има на снимка отзад. Те са 34-ти набор, тези двамата. И имат страхотен дух. Те са като 40 годишни момчета в силата си. Разказваха ми как 1944-та година, когато германците минават отдолу по пътя, те са ги наблюдавали отгоре, защото Махала Биковци се намира на една чучка в Родопите, така и отдолу се гледа пътя. Юндула как се вие. Казва, ние гледахме германците как минават армията. 1944-та година бяхме на 10 години с брат ми. Тези хора ми разказваха истории. Аз всъщност си дадох сметка защо са такива. Не можеш да живееш в рая, да не си докоснат от съвременната култура и всичко това, което да покара телефони, интернет, телевизии и така нататък, и да не ти повлияят. Тези бяха страхотни информатори и все още са живи и здрави, дано да е така, някой да ги видим пак. Те пяха, разказваха нещо, което много ми направи впечатление пред тях, и че разказвах за въртяшката. Въртяшката, която е много характерна за Пазарджишко. Помашкото население в високите части на Байрам прави въртяшка или в празниците. И всъщност моментите в годината, в които те могат да се видят, да се искат, да си дадат нишана и на други младите момичета и момчета, е точно въртяшката. Там, където се събират, както е седянката или попрелката за българите християни. Те ми разказваха за въртяшката, как се е правили, какъв е смисъл и значението на това да те завъртят на нея. Разказа ми единия как си е намерил жената. Каза, чух я да пее. Той седи на поляната, тук е едно дере и отсреща друга поляна и там има градина, ама другата махала има градина. И аз се чух да пее и отидох и си я вземах. Тоест, потърсил си я, естествено. Така, сега ще ви кажа нещо друго. В село Добърско имаше една жена, която ходеше постоянно вързана с бяла кърпа на главата. Павлина, как се казваше тази жена горе? Баба Мария... На ъгъл, домаца. Да. Така. Баба Мария беше. Така. Тя ходеше с бяла кърпа вързана на главата и аз питам, добре, защо под шамията си постоянно е така завързана? И председател на читалището казва, тя си ходи така от малечка да не я карат да работи. Тя се вика, че я боли главата. Та баба Велика от
отидох да я снимам, тя беше на 92 и не можеше почти да ходи. Краси ми казва председателя: ти няма да намериш нищо там, тя си изгубила акъла. Викам: аз ще пробвам. Влизаме вътре, тя седи. Въпросът, който й зададох и който отключи нейните познания по въпроса за миналото й, беше: ти как си намери човека? Тоест мъжа й. И тя ме погледна и каза: ами как? Ми излезна по-силен от мене. В часовете по българска етнография, и тук е момента да споделя нещо, професор доктор Албена Георгиева, лека и пръс, много я обичам, тя е редактор на книгата ми, почина преди известно време. Тя ми е разказвала в часовете как са крадяли жените на времето. Тази баба велика ми разказа историята. Била е на нивата, прашала е, т.е. загърляла е растения, картофите или растенията, или боба. Идва нейният човек и почва да я дърпа. Дърпа я и тя затова каза: излезна по-силен от мене. Защото я хваща, дига я и я закарва в неговата къща. И в мига, в който падне слънцето и се скрие, оттам нататъка е годежа. Тоест тя няма правото да се върне в бащиния си дом. Тя е пристанала. Няма значение дали по желание или на сила. Тази жена беше открадната. И знаете ли какво ми каза? Аз не го обичах, но после си го заобичах. Тя е погребала мъжа си, цял живот е била с него. Крадена жена. Нещо, което трудно днеска може да срещнеш или някой да ти разкаже. Станах свидетел на това, за което съм благодарен много. Това са едни от много малко хората, които в момента мога да разкажа за тях, че са ми направили силно впечатление. Много са хората, всъщност, с които съм говорил. Нещо искаш ли да ме питаш друго? Защото искам нещо да обобща после. Давам ти думата за обобщение. Въпросът беше: какви ще бъдат изводите? Много ми харесва, че това население развива хорото по старинния модел и това, че го прави с часове. Много ми харесва, че са заедно. Много ми харесва, че хорото преобладава като танц по принцип. Това нещо ще продължи да се развива и според мен хората ще продължат да обръщат внимание и на хорото, и на обичаите, които днес са запазили, и ще ги развиват. Това, че ще ги развиват по съвременната традиционна култура, не е нещо лошо. Все пак ние живеем в друг век, но е хубаво да знаем какво са правили нашите баби и дядовци. Хубаво е, когато показваме нещо и разказваме нещо, да даваме пример с по-старите. Не от първо лице наше. Хубаво е, когато говорим за нашата родова памет, да бъдем много прецизни. И да не си правим свободни съчинения. Моята информация от хората, казах предимно, казахме ли за кое е ориентирана книгата или не? Май не, казахме, нали? Добре, почвам да забравям, то мина един час. Така. Смятам, че трябва да се правят проучвания постоянно. Тук има колеги, които ги правят. Виждам Тонката там. И пожелавам успех на всички. Благодаря ви. Ако имате въпроси, съм на ваше разположение. Има един. Привет! Извини ме за гърлото, вече обясних от вчера, много предобрихме. Проводит, много благодаря за тази книга, защото ако я видиш вкъщи как изглежда, няма вече много здрави листи като баница. Толкова много я четох, толкова много ми беше интересно. Има нужда от повече такива книги. Има нужда от много повече такива срещи на живо и на екрана също, за да могат повече хора да те чуят.
аз искам да те провокирам да разкажеш за връзката на музиката с хорото. Защото в малко части на България все още виждаме на живо музика и понякога хората се стряскат, защото са свикнали на нещо определено танцуват и ако нещо излезе извън това, не могат да стъпят. Благодаря. Аз благодаря за хубавия въпрос. Ние сме доста обрани днес, защото не сме на етнохореоложка среща с колегите, но все пак ще си позволим да влезем малко по-дълбоко. В Разлог живата музика преобладава. Може би това е един от принципите за развитието на този модел, за който говоря. Защото когато си пускате музиката на плейбек на колоната и тя е 3 минути и 33 секунди, всичко протича по един и същи начин. Обаче, когато има жива музика, когато те гледа зурнаджията в очите и чака да му дадеш командата, и когато тъпанджията ти гледа краката и ти подрежда стъпките, той е друго. Всъщност тази връзка. В културата нашата, когато става въпрос за женското танцуване, обредното, то се развива на песен. Затова женските танци, така ще се изразя, са простички. В смисъл не са сложни като танцова лексика. Но когато се намеси музиката, говоря за музикалния инструмент, и когато се намеси мъжкото танцуване, тогава нещата стават сложни. Примерите за такива хора са много и всъщност днес танцовите клубове играят предимно хора, които са танцувани от мъже. Сложни такива. Защото жената е свързана с обредността, с къщата. Когато пееш и играеш, нямаш много възможности да развиваш танца. А когато имаш жив оркестър или музика, съпровод на живо, тогава възможностите са много и най-различни. Има хора, които се играят само на една единствена мелодия. Не можеш да изиграеш турския марш, така наречен, на нещо друго. Всъщност можеш, но разложенина, когато играе, си поръчва турския марш на зурнаджията и той знае какво да изсвири. И ако изсвири нещо различно от това, ще я декуте. Има ли други смелчаци? Александър Пеев си казва ръководител на танцов клуб Веселе. Има един въпрос. Тези хора, имате ли ги като видеоматериал? Или мислили ли сте да направите видеоматериал? Така, ще отговоря. Благодаря за въпроса. Имам ги записани, всичките те, които съм включил вътре. Когато правихме структурата на книгата с професор Албена Георгиева, тя каза, и моят научен ръководител също, професор Цветков, каза, не е нужно да правим хората на раз, на два, на и, на три, да ги описваме, така че някой да ги прочете и да може да ги изиграе сега. Защо? Защото всеки интерпретира по собствения си начин танца. Тоест, аз не предлагам автентичен танц в книгата, защото той вече е минал през моите очи и моята глава. Аз мога само да разкажа това, което хората са ми казали и на базата на това, което съм записал и видял, да се опитам да изсветля информацията за всички вас. Имам ги записани и съм правил от всичките тези записи, съм си изваждал информацията, специално за да мога да говоря за тях. Не сме мислили в посока да правим описание на хората в варианта, в който принцип са правени по методиката на Дженев и така нататък от 80-те и 90-те години. По-скоро целта беше такава, че хората да добият представа за танцовата култура като цяло. Други въпроси има ли? И аз мога да говоря. Михаил Резус. Няколко пъти споменахте, че предпочитате хорото да е единно. В момента с това масово разделение на клубовете и традиционните, какво трябва да направим, когато попаднем в ситуация, когато се играе много хора от 10 човека, сме отстрани 20, които знаем други стъпки? Защото хореографа просто е наложил някаква негова стъпка да си запази танцорите в своята си сфера. Сега, тук въпрос
въпросът е към колегите хореографи. Всъщност тук става въпрос за начин на мислене и за начин на работа. Нали, не опират до танцорите и до клуба хората, които го посещават. И понеже ние живеем в друго време, ние говорим за старата традиция, за старото развитие на хорото в пространството, а трябва да обърнем внимание на това, че тези хора днес, танцувайки хоро, идват от различни общности, по различен начин и танцуват, и мислят, нали? И колегите хореографи, според мен, трябва много деликатно да работят с хората си и да обясняват, че връх и опашка са две много важни неща. Че цялото хоро е нещо много важно. Ако има някакви много сложни стъпки, които не могат хората да се включат, просто не се включват. Както в миналото децата не ги допускат до хорото, защото те не знаят какво да правят. Обикновено тичат около хорото. Нали? Но това за днешното време не е нормално. Тоест хората трябва да получават всичко и на момента, веднага, сега. Защото ние така живеем вече. Искаш нещо и го получаваш, искаш нещо и се обаждаш по телефона. Ние искаме да сме част от тази традиция, тя е много красива, обаче времето и мястото не ни позволява. По-скоро колегите, включително и аз, аз с моите хора работя по този начин. Ако те не знаят нещо, което вие танцувате, а те не знаят много неща, което вие танцувате, те не ставаха да играят с нощ. Да, това е. Но има едни неща, които всички знаят. Правото, кривото, всички ги знаят. И те са ключа към това да бъдем заедно. Много често попадаме в ситуация, която има просто една стъпка сменена. Аз попаднах на ситуация, която е сменена стамена. Ма това няма... Клуба играе стамена и не можем да се включим с страничните хора, защото са сменили една стъпка хореографията. Когато се запознах с жена ми, тя ми каза, има ли желание, винаги има начин. Ако няма желание, винаги човек си намира оправдание. Не смятам, че една стъпка може да спре един човек да бъде заедно от хорото. Да, ако са много стъпки, 10-12, вече тогава ще е проблем. Тогава правиш предно кълбо или задно салто и всичко си идва на място. Не, нямам против. На мен ми се иска хората да бъдат заедно. То винаги ще има такова разделение. Разбирате ли? Плюс това ние сме различни всички тук. Не сме еднакви. Но може да има моменти, в които да бъдем заедно и да сме еднакви. Примерно. Давам ви пример с дефилето. Вчера, като започнаха да се забавляват там, и аз да пробвам зоранджиите, да ги видя добре ли са, всичко наред ли е с тях. Почнаха да играят правото. Всички можеха да се хванат на това хоро. Те обаче, колегите, си помислиха явно, че правя репетиция. Да, аз съм сигурен, защото те щяха да се хванат. Защото всички искат да танцуват на живо. Това е. Да, това беше малко... Да. Аз не правех репетиция, просто исках да създам малко атмосфера преди да тръгнем. Но нямах микрофон тогава, за съжаление. Има ли други въпроси? Явно няма. Добре. Не, те го правят по-късно. Искам да кажа нещо за българите християни и българите мюсюлмани. Ако има някакво разделение, то със сигурност е политическо. И понеже съм общувал с тези хора, да ви кажа, българите мюсюлмани ходят на Великден, българите християни ходят на Байрам и на Курбан. И са толкова заедно, колкото човек не може да си представи. Празниците обединяват хората, хората обединяват хората. Съвременната традиционна култура е свързана с повече разделение, отколкото с обединение. Прекалено многото информация, която получаваме днес и свободата, нали, са нещо нормално и това. Но специално за българите мюсюлмани, те честват християнски празници. Убеден съм в това и съм го виждал. Да, слушам ви, давай. Опитах ви, защото тук в Велинград, 3 км от Велинград има село мюсюлмани, Драгиново си казва. Да. И на Великден, на Георгиев ден го
Възможно е, да, не съм правил проучване. Възможно е. Не съм срещал, но много бих искал да дойда в Драгиново и да... Снощи си говорихме с Цецото. Първо искам да дойда на сватбата, да видя как се случва, дали още нещата са запазени във варианта. Да, искам да видя Гелина, искам да видя Чиис. Да. Моята жена съм е правил Гелина един път, заради една група с чужденци, за да им покажем как става, и от Брезница жените. Да. Но Драгиново е нещо непознато за мен, е доста сериозно по отношение на културата селище и смятам да го посетя, ако имам възможности. Поканата за гостуване остава. Ще се постараем. Само ми кажи кога има сватба. Всяка седмица. За Драгиново, да. В момента е всяка седмица сватба. Школсум. Ако няма повече въпроси... Две думички за хорото, което ще... Да. Понеже организаторите си имат план, трябва да отидем да изучаваме нещо, което е свързано с изследванията в книгата. Днес сме ви приготвили Гайда Васи и Шумарското. Гайда Васи, варианта, който днес ще покажа, се играе само и единствено в махалите в град Разлог, които са свързани с ромското население. Бързата част на хорото е Шумарското. Когато правих проучванията, си викнах определени зурнаджи, които знаят да свират тая музика, да ми разкажат защо се казва Шумарското, защото на мен това не ми е понятно. И всъщност Чичо Мане, който свиреше вчера, ми разказа, че циганите, които живеят по долината на Струма, т.е. от Благоевград надолу до Кулата, от дясно на реката, ги наричат шумари, защото живеят по високите части на планината. И когато идват в Разложко, а те много често идват и се женят помежду си с тези, които са по долината на места, местното население на Разложкото им казва шумари. Те играят четворката, или така наречената малешевка, и разложените и казват Шумарското. И когато трябва да се засвири това хоро, казват свири им Шумарското, и оттам всъщност идва и наименованието на бързата част. Гайда Васи и Шумарското са две отделни хора, които аз съм свързал като бавна и бърза част. Те обикновено хората в югозападна България, особено тези, които са под долното течение на река Струма, долнострумските мъжки хора, повечето от тях имат бавна и бърза част. И днеска ще направим Гайда и Шумарското. Благодаря ти много, че беше наш гост. И аз благодаря. Надявам се, че ви е било интересно. И давам думата на Бойка. Дидо, искам да ти благодаря от сърце за прекрасната беседа, за това, че се съгласи да бъдеш наш гост на 12-ти фолклорен танцов фестивал Хоро при извора и да ни бъде толкова хубаво. Просто не ми се иска да спира, можем да си говорим още 2-3 часа, само че полицията започнаха да ми звънат, че город затварят улиците. Имаме 1 час време само докато пренесем всичко и научим хорото. И за това съжалявам много, че ще трябва да приключиме това нещо, иначе предполагам, че въпроси щяхме да имаме още повече. Книгата ти е уникална, проучванията ти също. И да, имаш покана за Драгиновска сватба и да бъдеш наш гост отново и да си поговорим малко повече. Благодаря. Благодаря на вас и на организаторите, че бях част. Здравейте! Имам асистент, който се казва Йоан и е втори курс студент българска народна хореография.
Моля, идете наляво, ако обичате. Така. Започваме с бавната част на хорото Гайда Васи от град Разлог. Предлагам ви един път да пуснем музика, да го изиграеме и ще го покажем бавно. Маестро, пускай! Даже... Стоп! Така, готови. И с десния крак в дясно. И раз, два, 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 три, два, четири, два. Стоп! Значи правите стъпка с десния крак в дясно, левия крак кръстосвате зад десния. Това се повтаря два пъти. Три и раз, два, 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 три, два, четири, два. Сега имате пружинка на десния крак. Левия отива пред десния и се движите напред. Напред в дясно. Три и раз, два, два, два. Подскок, стъпка. Левия крак остава в свивка напред в дясно. Момичета, вие трябва да играете много ниско. Това е само за мъжете. И сега показвам за жените. Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, осем. Раз, два, с пружинки. Отпред кръстосваш десния крак, стъпваш до левия, кръстосваш левия отзад, стъпваш до десния, кръстосваш десния отпред. Може да бъде във въздуха, но ниско долу. Може да бъде и на пръсти, допрян на земята. Айде заедно. Три. И раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, осем. Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, два, осем. Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, осем. Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, два, стоп. Давай с музика.
че го усвоихте. Нещо за регионалния стил на танцуване. Трябва да се правят пружинки. Тоест, стъпка с пружинка, стъпка с пружинка, стъпка с пружинка, две бързи, пружинка, стъпка, две бързи стъпки, пружинка, стъпка, свивка. На връщането на хорото наляво също. Раз и, раз и, раз и, раз и. През цялото време много ниски, лекички пружинки, да не се прекалява, да не стават дълбоки. Разбрахте ли? Още веднъж с музика и продължаваме с втората част. Плей. Три и... Добре, благодаря ви. Много сте добри. Продължаваме с шумарското. Обикновено тези хора имат бързи части и сега показваме бързата част. Маестро, пусни след средата музиката. Още. Стига. Давай. Стоп. Така, започваме. Надясно с десния крак. Раз, два. Отново кръстосвате левия отзад. Сега, втория такт трябва да направите стъпка с десния крак. Левия да стъпи до десния. Ще дадеме, само да покажеме там и ще се обърна обратно. Айде, три и раз, два, два и два. Левия крак остава свободен. Отпред кръстосваш, отзад кръстосваш, стъпка с десния крак, стъпка с левия кръстосъм пред десния и се връщаш на десния. Това са първите 4 такта. Още веднъж. Иванчо играе тук, аз ще застана там. Готови? Бавничко. И раз, два, два и два. Не мога да застана там заради микрофона. Айде пак. 3 и стъпка с десния, кръстосваш отзад, двата един до друг, прескок, отпред, отзад, кръстосваш, отпред, кръстосваш, връщаш се. 3 и раз, два, два, три, два и 4, 2. Пак. Три и раз, два, два и два и три и два. И два! Продължаваме ли нататък? Айде. Наляво хорото. Стъпка с подскок на левия крак нисък. Раз и два и. Три и
5 и 2 и. И сега вижте. 6 и 2 и 7, 2 и 8, 2. Има два акцента. С колян на левия крак, 2 стъпки, на десния крак, 2 стъпки и после имате на последния такт от хорото стъпка с десен, стъпка с ляв, кръстосъм пред десния. Трябва да свършите по този начин. Сега много бавничко наляво. 3 и 5 и 2 и 6 и 2 и 7 и 2 и 8, 2. Пак 3 и 5 и 2 и 6 и 2 и 7, 2 и 8, 2. Сега заедно, надясно и наляво, бавничко. И 1, 2, 2 и 2 и 3 и 2 и 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2 и по-бързо. 1 и 2 и 2 и 2 и 3 и 2 и 4, 2, 5 и 2 и 6 и 2 и 7, 2, 8, 2. Стоп. Корпуса е към центъра на хорото, т.е. навътре, вдясно. Ето тук. Не се променя, не се върти надясно. Когато тръгне хорото в ляво, корпуса се обръща напред в ляво. На този подскок. Стъпка, подскок. Тук остава в това положение. 1, 2, 1, 2. И чак на последния такт на тази стъпка се обръщате пак към центъра. И така става. Надясно с дясно рамо. Спираш. Напред в ляво. Продължавам напред в ляво. И след това на 8-я такт към центъра. 3 и 1 и 2, 2 и 2, 3 и 2 и 4 и 2, 5 и 2 и 6 и 2, 7, 2, 8, 2. Я да пробваме с музика. И стоп. Ще го направим с бавната част и започването на бързата. Пусни го след първата минута го пусни. Айде, че напочи. Наляво.
бързото, бавно. Айде сега. Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, два и осем, два. Раз, два, два, три, два, четири, два, пет, два, шест, два, седем, два. Стоп! Айде, днес ще направим бързата част, след това с музика и смятам, че ще бъдем готови. Плюс това, колегите хореографи дадат хляб и те. Айде. Бавничко, бързата част. И ра... Ко... Три... Уф! Добре, ще стоя така, съжалявам, момичета. Три. И... Раз, два... Три. И... Раз, два, два и отпред, кръстосаш отзад, спираш с левия крак отпред. Стъпка, подскок, стъпка, рит, коляно, две стъпки, коляно с десния крак, две стъпки, стъпка отпред и пак. Раз, два, два и три и два и четири, два. 5 и 2 и 6 и 2 и 7, 2 и 8, 2 и раз и 2, 2 и 2 и 3 и 2 и 4, 2, 5 и 2 и 6 и 2 и 7, 2 и 8, 2. Малко по-бързо 2, 2 и 2 и 3 и 2 и 4, 2, 5 и 2 и 6 и 2 и 7, 2 и 8, 2. Раз и 2, 2 и 2 и 3 и 2 и 4, 2. 5 и 2 и 6 и 2 и 7, музика. Хванете се заедно, благодаря. И раз, два, два и два и три, два и четири, два, пет, два и шест, два и седем, два и осем, два. Раз и два, два и два, три и два и четири, два, пет, два, шест, два, седем, два и осем, два. Раз, два, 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 три, два, четири, пет, два, шест, два, седем, два, осем. Стоп! Милен, Марио Бонков, Йоан тук, Марио там, Милен, оставаш си тук. Айде, бързо. Марио, застани от другата страна. От начало, Гайдава си и Шумарското. Момичета, ръцете са свити в лактите. В това положение. Когато стане бързата част, може да ги пуснете, ако се изморите. И на бавната част, ако ви умалеят ръцете, може да ги пуснете надолу. Пускай.
Само две неща имам да добавя. Първо, здрасти. Първо, ако случайно почнат да ви дърпат или да се усещате, че ще се скъса хорото, влиза се навътре към центъра. Така. Второ, по отношение на изиграването на това хоро, можете, когато се изморите, да смените с правото, т.е. изморени сте, не може да играете шумарското и почвате да играете това. Рагата дугата, рагата дугата, рагата дугата, рагата дугата, рагата дугата, дугата. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. На 6 такта. Благодаря ви. Благодаря ти. Страхотно хоро. Ще ми стопиме подметките в залите, усещам. До година на флашмопа, които заповядате отново при нас на 13-ти фолклорен танцов фестивал Хоро при извора, ще се танцува точно това – разложко шумарско. Така че, мили ръководители, които мислите да бъдете пак наши гости, втората събота на месец юли 2026 ще ви чакаме още от петък вечерта, за да направим нашия традиционен флашмоб изненада за обявяване на Хоро при извора за събота. Ще се танцува пак разложко шумарско хоро. Сега искам да ви благодаря на всички вас, без които нашият празник нямаше да бъде толкова весел, красив, колоритен. Благодаря ви за удоволствието, на всички наши приятели, членове на клуба, без чиято помощ нямаше да можем да се справим. Сега, за съжаление, всяко хубаво нещо има и край. И, за съжаление, нашият прекрасен празник приключва току-що. Обявявам 12-то издание на фолклорен танцов фестивал Хоро при извора за закрит. Благодаря ви още веднъж, поклон пред труда на всички. Ще ви очакваме до година. Весело лято пожелавам. Успех на всички групи в новия творчески сезон и научете разложко шумарско. Хубав ден. Имаме вода там, ако някой от вас се нуждае. За музиката, ако си носите флашките, заповядайте при озвучителя. Ако не, аз ще ви ги изпратя по имейл на всички. На всички ръководители.